Поставен на статив. Ето така. Всичко да е максимално добре заснето и обективно. Макетен нож. Това ме променгиме. Го поставяме с продуктите. За да няма съмнение, можете поправим макетния нож. Вижда се за какво става въпрос. Така, поставяме макетния нож на инструментито и започваме тестовете. Така, първо ще започнем с гюрза 25 ливри, да видим как се справя с отрязания повод, гюрза 25 ливри, как се справя с макетния нож. Виждате колко е покритието, върху което ще минава макетния нож. И се правите вие сами за себе си равносметките. Ето това е гюрзата. Свърши. След това кобра 25 ливри. Противопоставяме с макетния нож. Можете също сами да видите и да чуете това, което се случва с повода. Противопоставяме и тарантул. Ето къде е паднал тарантула. Тарантул 25 ливри. Също на макетния нож. Нарочно не слагам дебели поводи, защото в крайна сметка това е оптималният дебелина, която се ползва в риболова. Виждате какво е износването. Съвсем сериозен износово устойчиви поводи. Така. С поводите продължаваме с термит 25 ливри. Термит 25 ливри. Виждате за какво говорим. И той се включи. Така. Продължаваме с каптура 35 ливри. Това е флуорокарбон, който е вътре с сърцевина от повод, който е вътре с сърцевина от флуорокарбон. Ето го. Хващаме го. Започваме. Така. 35 ливри повод. Виждате за какво говорим. Вас. Това е каракурт 20 ливри, повод с по-твърдо покритие, по-твърдо силиконово покритие. Ще тук вече има по-сериозна износа устойчивост и е само 20 ливри каракурт. Мисля, че това, което очаквате да постигнете от един повод, мисля, че е съвсем в реда на нещата. Продължаваме с 0.33. Това е корда, която е на 5-6 риболова.
махната от макарата поради късане в основата от мида. И сега ще видим неон 033 каква износоустойчивост има. Така, хващаме здраво и започваме. Това е неон 033. Така. Продължаваме с КМУ 030. КМУ 030. Ето, отрязано парченце. КМУ 030. Къмуто. Продължаваме с Prime 032. Prime 032,5. Прайма явно е с най-висока степен на износоустойчивост. Видно е. Минаваме на неон 0286. Ето, току-що го навих на макарата. Неон 0286. Така, виждате сами за какво е да реч. Минаваме на КМУ 0261. Все пак има хора, които ползват тънки линии. Трябва да знаят с каква износоустойчивост разполагат на остри предмети. Това 261 към. Това е. Така. От тук минаваме на 043 към. Хард. Хард варианта, който ми е директно на шпулата на бит. 43 км. Вижте за каква износоустойчивост говорим при хард вариант. Чувате звука от ножката. Не се сравняваме с никой, показваме ви на какво е способен катран. Нямам идея да се сравнявам с който и да било. Въпросът е потребителя да знае и да вярва в това, което му се предоставя. Shockleader Galaxy. Пънката част 0.30, 0.57. Това е пънката част. Повтарям, това е пънката част от 0.30. Ето, виждате, хващаме го шок лидера и започваме. Това е пънката част. Така, минаваме към по-дебелите части. С по-голям диаметър.
така по около 0,35 кг. Скъса се. И вече идва хард варианта. Хард варианта 0,57. Чувате се ми звука от търкането. Другото, което исках да ви покажа, е плетените шок лидери. Това е 25 ливров плетен шок лидер Стелс. Вижте за какво става въпрос. Тъй като много хора са недоверчиви към плетените шок лидери. 25 ливри, повтарям, шок лидера. Вижте за какво става вие сами въпрос. И преценете дали е абразивно устойчив. Така, и директно от макарата.